Здравейте, приятели! Как сте? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас и днес е време за 6-ти епизод от нашите фут серии Пътят към първа дивизия. Както виждате на вашите екрани, до този момент 13 мача и 13 победи. Няма равенства, няма загуби, което е много добре. Както разбрахте от заглавието, има нова икона в отбора, но след малко ще ви я покажа. Ако искате да качвам по-често от тези серии в канала, палци нагоре, може ли да ударим 1500 харесвания? Също така, ако сте нови, червения бутон на абониране. Бързо е, лесно е, полезно е. Също така надявам, че се чува добре, защото все още не съм оправил проблема, използвам микрофона от камерата. Ето, виждате на вашите екрани, приятели, до този момент играх с иконата Фърдинанд 90, уникален защитник, също така 90-ти, много добър дефанзивен халф. И ето го новото попълнение в отбора, 90-ро и кошта. Да, в момента е нападател, но разбира се, аз няма да го използвам така. След първата минута ще сменям формацията или на 4-1-2-1-2, втората вариация на тази формация, или втората вариация на 4-2-3-1 формацията. Той там ще бъде като атакуващ халф. Също така, още един нов играч в отбора, виждате, Обамеянг, със сигурност и него няма да го използвам като халф. Ако използвам 4-2-3-1 формация, той ще бъде крило. Ако използвам втората вариация на 4-1-2-1-2 формацията, той ще бъде нападател заедно с Роналдо. Мисля, че отборът изглежда много добре. Ето, както виждате на вашите екрани, всички играчи ще бъдат на 10 геймстри, което е много важно. И напишете в коментарите какво мислите за този отбор. Катва опонента за първия матч, 4-2-3-1 формацията, втората вариация на тази формация. Гарет Бел. Айде бе, човек, защо се бавиш толкова, бе? Добре. Все още Бел по крилото. Добре. Вижте колко е бърз. Вижте колко е бърз Гарет Бел. Пас, още един пас и още един, дали това ще бъде гол, Роналдо! Какъв удар, само 1-0. Обамеянг. Отново за Роналдо, удар на Роналдо. Какво спасяване, имаше и рикошет. Нищо, това ще бъде корнер. Гарет Бел. Руи Кошта. Видал. Айде от тук, Видал! Пти. Руи Кошта, Роналдо. Обамеянг, отново за Роналдо. Роналдо за Обамеянг, каква комбинация, само 2-0. Просто никакви шансове. Браво на Роналдо. Все още той. Кристиано Роналдо. О, какво прави само Кристиано Роналдо? Удар. Може би трябваше да подава. Нищо, сега Руи Кошта, удар. О, много бърза атака. Гарет Бел е това. Удар на Бел. Какво спасяване? Нов удар. Какво прави този Джохар? Просто Спайдермен. Много добър пас за Роналдо. Няма засада. Удар на Роналдо и 3-0. Гарет Бел. Роналдо. Обамеянг. Отново за Кристиано Роналдо. Айде от тук. Кристиано Роналдо. Роналдо с топката. Просто си прави каквото иска Кристиано Роналдо, но и Джо Харт е уникален. Обамеянг. Роналдо. Отново за Обамеянг. То отново за Роналдо. Дали това ще бъде гол? Не. Обамеянг. Много добър пас. Дали това ще бъде 4-0? Е, вече няма как да изпусне от тази позиция. Може би ще има рейчкуит. Нека да видим. Да, точно така, рейчкоид в 80-та минута, време е за втория матч. Между другото, с тази победа вече съм и в 7-та дивизия, както виждате на вашите екрани. Айде да започнем следващия матч. Време е за втория матч, нека да видим отбора на следващия опонент. Така, формация 4-3-3. Какво? Какво стана, приятели? Е, не. Просто нещо тотално бъгна. Така за нашия отбор. Роналдо. За Обамеянг. Още Обамеянг с топката. Пасте за Роналдо, удар на Роналдо. Браво, каква намеса само. Роналдо, Обамеянг. Пасте отново за Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо с топката, удари. 1-0, повеждаме. Много добре до този момент. Роналдо. Все още Кристиано Роналдо. Вижте само какво прави Роналдо. Какъв удар и какво спасяване. Атака сега. Доста бърза до този момент. Обамеянг. Отново Обамеянг. Няма засада. Да, точно така. В първо момент си помислих, че има засада, но не, 2-0. И може би ще има рейчкоид сега, нека да видим. Да, точно така, рейчкоид, приятели, време е за третия матч. Като гледам, всички играчи са от испанското първенство. Първа атака. Пти. Гарет Бел с топката. Руи Кошта. Много Гарет Бел. Обамеянг. Гарет Бел, дали това ще бъде 1-0? Повеждаме с първата атака, приятели. Просто възможно най-доброто начало на този матч.
Видал, Бамиян, Роналдо, все още Роналдо с топката. Перфектен финт, пазъл Бамиян. Нова атака, много добре до този момент. Доста бързи пасове, Гарет Бейл с топката, пасте за Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо, перфектен финт, удар на Роналдо от 3 на 0. О, какъв финт само. Айде сега пасът, много добре. Леле, за малко. Пти, айде от тук, удар на Пти. Роналдо. Все още Кристиано Роналдо с топката. Роналдо, 4 на 0. 4 на 0, приятели. Тотална доминация. Роналдо, Гарет Бейл за Обамеянг. Но Роналдо, вижте само колко пространство. Обамеянг, удари. Пореден пропуск, може би трябваше да подам на Роналдо. Както и да е. О, каква грешка сега, Гарет Бейл с топката. Все още Гарет Бейл. Роналдо, Бейл. Ти отново за Бейл, какви комбинации, само 5 на 0, никакви шансове, абсолютно никакви шансове. Нова атака, Роналдо, Гарет Бейл, отново за Роналдо, Кристиано Роналдо. Или това ще бъде 6 на 0, Кристиано Роналдо, това трябва да е дуспа и може би червен картон, нека да видим. Не, жълт картон само, странно, но дуспа. Роналдо, ай средата. 6 на 0. И това е Rage Quit, приятели, при 6 на 0, поредна победа. 3 победи в този епизод и както виждате на вашите екрани, 16 мача до този момент, 16 победи. Напишете в коментарите какво мислите. И за последни новости около мен, около моите видеа, последите ме в Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram, Twitter и Snapchat, всички линкове са в описанието. Моето име е Стас и беше изключително голямо удоволствие да направя това видео за вас, приятели. Се видим отново съвсем скоро и запомнете от мен, не позволявайте на мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао!